Днес е неделя. Биткоин се търгува за 118 400 долара. Да видим какво става накратко. В Салвадор подготвят нови правила. Инвестиционни банки ще могат официално да държат биткоин и да помагат на компании да набират пари. Държавата натиска газта по темата. Етер загрява. Има прогнози за нов връх след 1 до 2 седмици и дълга цел при около 20 000 долара. Амбициозно е, но ентусиазъм има. За биткоин се говорят 3 двигателя нагоре през 2025. Повече пари в обращение по света, лесно купуване през борсови фондове и свежи дребни инвеститори, които влизат. Залози срещу Етер за над 105 милиона долара изгоряха. Етер мина 4000 за първи път от декември 2024. Дори Ерик Тръмп намигна в мрежите и каза на песимистите да спрат да залагат срещу биткоин и Етер. Аудиторията му е около 5 милиона и 800 хиляди души, така че се чу. Големите пари също се местят. Фондът на Харвард е вложил около 116 милиона долара в голям борсов фонд, който следва цената на биткоин. Това е сериозен вод на доверие. Кратко за нивата. Има важна зона за биткоин между около 120 хиляди и 123 хиляди и 218. Да я мине може да е трудно, но ако стане, пътят нагоре се отваря. Етер и останалите алт монети се раздвижиха. Делът на биткоин на пазара леко отстъпва, което е нормално, когато парите се разливат и към други монети. При стартъпите има оживление. Проекти около биткоин привличат финансиране, а голям интерес има и към превръщането на реални активи в дигитални такива, както и към стабилните монети и разплащанията. Това беше най-важното за днес. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.